Днешното видео в социалните мрежи ще бъдат на моите приятели, защото уж съм в болница, гипс, кръв, линейки и още подобни. Гледайте до края на това видео, за да разберете какво точно се е случило, дали изобщо някой ми е писал как съм, къде си, какво е станало. Гледайте до края. А сега нека видим заедно видеоклиповете и снимките, които ще публикувам. Mister, are you okay? Don't let me leave, Murph. Тъжно и шокиращо, нали? Ами какво да се прави? Нека да разберем те какво мислят. Дали изобщо ще реагират или изобщо ще ги интересува. Изминаха се точно 40 минути от както съм публикувал видеото, а никой нищо не е писал. Дали да не взема да публикувам и второто видео, защото то е малко по-трагично. Така че ще го публикувам сега. Изминаха се 10 минути от както съм публикувал второто си видео и вече двама най-добри приятели са ми писали. Аз продължавам да не им отговарям, защото видеото свършва, когато някои от приятелите ми казват: почвам да се притеснявам. Един час по-късно най-добрият ми приятел ми изпрати съобщение, в което пише: почвам да се притеснявам. Ако ти скевил това видео, можеш да го харесаш, да се абонираш за канал, за да си първият, който получава известие, щом има видео в канала. А от мен, чао!